Всички, които ме гледате, аз съм Георги, днес ще направя Card Wars Battle. Бях го започнал, но да ви съкратя епизода, че да не гледате много. И ще използвам ръка. Добре, използвам хора. Перфектно. Добре. Ще се трепем ли, Афин? Да видим. Ще направя само на този батъл епизод, че не извиняй, че го качих, но просто се оказа дълъг. Прави тест. Прасето си отиди. Имам специална карта, хора. Ще си я пусна, бе. Перфектно. Активирай го само. Фин, Мартран. Се бие като мокро куче. Никога няма да се забравя, пиги. Добре. Виж нещо. И сега ти говори на възграва. Ще ползвам събранената книга. Пич. Let's sing this. Oh no. Извинете, че целия не ви го заснех, но просто аз си мислих, че ще го направя дълъг и... Днеска съм пак с Мерака БГ. Забравих да ви го кажа, че съм с Мерака и... Значи си съсипа ходовете за... Но това беше по-дълъг ход.
намеря нещо, пусна с едно нещо. Фин Мартрен, сгубих. Той ми изцежда малко заради щита. Значи не го разбирам с това. Чао, кученце. Убера. The golden kingdom of Jagoria shines with righteousness, honor, and might. Now treat that girl straight. Вече станах и ранг 4. Станах ранг 4. Даже дори ранг 6. Ако искате, можете да се изтеглите от Google Play, безплатно е. Ако искате, де. О, ранг 6. Изключително висока. На магазинът на висока. Той газок какво предлага? Няма да плащам за толкова шивец. Плесивци. Какво да ги правя? Не знам. Аз съм много глупав. Мерак беги, просто си е така. Той е играл преди Мерака беги, превъртал я е за 3 дни. Както и да е. Не спира да игра си. Както и да е от мене, довиждане. Ще видим на следващия ми клип на Card Wars.